Това си красотата е тук. За първ път минавам по този път. Той е забранен от Каен нагоре за Люхавър национала. Забранен е за камиони над 19 тона. Има знаци 19 тона. Аз съм празен в момента. И съм между 14 и 15 тона. Така че разчитам да няма ядове. А що са го зарезали така? След 100 метра пресечете колелото на втория изход. Вземете втория изход. А, Пон де Нормандие, ама ние ще минем на Танкервил. Е, уникална къща. Уникална, сигурно е на 500 години. Магистралата тук от ясно от нас.